Кия, Кия, хубави да е, куча ли биде, ма? А? Куча ли биде? Кич. Хайде. Кон. А, кой биде? А, кой биде, ма? Кой биде, ма? Ехе. Стигу. Кой биде? Не. Подуши, лайк. Не, как дърп. Прихме с Данка две поредни победи. Опитахме се за трета, но на общо време са много силни пиарите. Аз не знам какви първо правят. При нас са такива 3-4 кейди. Ама как иде? Айде, машина. Кичо, нещо апарата ми забива. Айде, ма. Айде, ма. Остава да цъкаме пак. Това ми е ръката, бе. Ох, мале, мале. Защо ме правиш ти така? Кия, Кия, усти си кучето. Виж, снимате са. Снимате, снимате, снимате. Покорем. Айде, покорем. Покорем. А, така.